Здравейте, приятели! Днес ще се гримираме. Малко така си правя, за да имам ум. Косата ми е тъпа. Забравих да си... И то ми го няма. И не знам къде ми отиде. Така че няма да го използваме. Малко ще ни е трудно. Така, оправяме косичката. Време да почваме да се гримираме. Така, първо използваме това, да. Надясно не трябваше май тук. Давай. Давам, просто така си трябва да си направя. Давай, да. Давай напред. Така, слагаме гримът. Малко ми е трудно, не изглежда много добре. Стига вече, стига да е. Защо да преставам? Нанасяме. Ау! Защо тук? Башвано се си вкарах. Стига вече, моля, стига. Може ли малко нагоре? Дай на бузите, ако може. О, перфектно. Стига вече. Много ми стана хубаво лицето. Сега не знам какво следва. Да. Следва... Не това. Няма да правим това. Да. Четката не знам къде е. Давам. Супер. Така, искам розов цвят. Добре, хубав цвят си избрах. Мами, много хубав цвета. Не знам къде ми нанасяте. Защото на бузите, защо на окото? Трябва на клепача. Трябва ми на клепача. Не това. Вие ми го сменихте. Не искам това. Айде, давам, мажа. И сипах си гримът. Трябва малко да потупам. Искам парлитрата си малко да си потупам. Че малко се съсипа. Стига вече. Достатъчно. Така. Хоп, нанасяме. Така, изглежда, много съм хубава. Не знам какво направих и аз. Вижте колко хубаво лице. Така, сега искам руж. Не искам това. Добре, четката ще се взема. Малко по-надолу, махни пари. Трябва малко така. Не това. Защо? Не това. Другото. Барби. Добре. Може ли... Добре, оцели ми цвета. Ама не и на синьото, де. Така, трупаме и почваме на лицето. Много хубаво нанасям. Много съм хубава, перфектно съм. Малко размесах чувството, майде. Потупвам леко. Носа ми влезна в устата. Готови сме. Така почвам с спиралата. Не. Не знам какво пипам и аз.
Контур. Аз си целунах ръчицката. Нищо няма да стане. Това ни е контурът. Цоп. Ми изглеждам перфектна. Какво да ви кажа? Малко ухото ми тук се вижда. Ами не ви изглежда много този хубав цвят. Ухото ми малко се вижда, да знам. Това ухо не перестава да се показва. Ухото ми само се показва на всеки чалендж. Така, моите ръце малко не правят така. Искам малко назад, че кръста ме заболя, така. Какво да си взема? Не знам какво е това. Веждичките. Мали, я да се видя. Мамале. Полудявам. Хора, вижте как се гримирам. Челото ми се гримирам по челото. Ама, защо тук на окото? Защо на окото? Вие сте малко тези ръце. Аз приличам като вещица. Мале! И че не се харесвам. Така. Не разбирам. Искам спиралата сега. Това е settings. Моля, пусни го. Стига да трябва да... Не. Спирала искам, спирала. Това. Да. Това. Тази ръчичка искам. Много ме е страх. Очна линия. Това е спиралата. Майко. Може ли за малко да спра да се видя? Майко мила. Перфектно съм, като циганките изглеждам. Много съм хубава. Малко съм мъничка. Браво на мене. Мазна. Така. Трябва ми червилце. Очна линия. Малко напред да искам да си... Трудно ми е. Това. Право на детето. Очна линия. Моля, искам да внимателно. Не по косата. Много съм хубава. Стига вече мисля. Перфектна съм. Много добре изглеждам. По принцип аз много не мога да се гримирам, ама да. Тупам се малко, че се изнервам, защото очната линия не ми става. Така, успокойвам се. Я да пишете долу в коментарите. Раждали ли сте дете? Това ми е химикалката. Искам малко косата си да освобода. Влезна ми косата в окото. Искам дясно. Добре. Ласка малко. Трябва ми... Ясно там. Ето това ми трябва напред.
Така, взимам дебелото, това не ми трябва, това не ми трябва, ами това ми трябва, това ми трябва. Опа, намерих си четица, това не ми трябва и това не ми трябва, май. Хайлайтер, ушето ми само се вижда. Косичката ми малко се вижда, знам. Ами перфектно съм мисля. Така, стига вече. Мисля от този. Така. Косата ми малко влезна. Много добре, много. Това искам. Стига вече. Искам малко да си потупам това нещо. Паритрата. Стига вече. Червил ми трябва. Мали. Трябва да се наведа. Опа, навеждам. Не мога да се дигна. Не мога да се дигна, вече мога. Ставам. Пак падна. Пак трябва да... Ти какво правите, баба? Чакай само. Дигам се. Така. Трябва да си взема столчето. Така, хора. Не мога да си сложа столче. Така, готово. Така. Хора. Изморих се като падам аз. Не знам, чакай, искам косата да си смила. По зъбите имам червилци навсекъде. Много добре. Еми хора, това беше моя грим. Готова съм. Така. Вижте. И много добре бях хидратирана. Сега не мога да спра видеото. Трябва малко да ида натал. Не е тук. Чао. Чао.